Поздрав од башата Азис, од село Вресово, за неговите синове Али и Салим, и за брат ми Салим и неговото семејство, които са в Германија, да са живи и здрави. И все така корави. Шампиони са те, Вресово знае, никој не ги спре. Али и Салим, силата греje, цяла махала за тях говори. Семејството им е сила голема, парите идват, но честа остава. Тази фамилија никога не пада, Азис ги гледа и горце става. Това е крвта и не се забравя. Али и Салим, шампиони са те, Вресово знае, никој не ги спре. Али и gündüz çalışırlar, durmaz yol